Здравейте, здравейте! Как сте? Искам да ви пожелая успешна учебна година, да бъдете здрави и много щастливи тук. И растем заедно. Тупат тофи, без страх и съмнения. Защото истинският учител е този, който може да направи трудните неща да изглеждат лесни. В Рене е мястото, в което се научаваме да бъдем себе си. Това не е просто една сграда, в която всеки ден отиваме, за да оставим децата си или пък отиваме на работа. Това е нашия дом и той олицетворява всичко, което правим и сме готови да направим заедно. Весел празник на всички!